80 евроцента. И ние не някакви невероятни открития, всички знаем, че сме най-бедните в Европейския съюз. Ама не, не, не право е открите, само ти казвам, че трябва да има паритет на покупателна способност. Минималната заплата има, както и минималната пенсия, т.е. минималните доходи имат една лека нишка на социален елемент. Т.е. ти не можеш да му плащаш толкова малко, че той да умре. И затова имаме работещи бедни в България и те са над 600 000. Тук се фокусирахме само върху тази идея за минимална работна заплата, защото тя вълнува много хора, предвид минималните работни заплати, които получават. Всъщност, идеята за социалния стълб в Европейския съюз е много по-голяма и всеобхватна. Тя касае дори и начина, по който ние работим и живеем, времето, което отделяме за семейството си и за работата си и много други неща. Ако искате да разберете кои са те, слушайте програмата на Радио Варна. След няколко дни ще коментираме в подробности този въпрос за Европейски социален стълб.